Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Божидар, и моята съпруга Пепа имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно първият рожден ден на нашата прекрасна дъщеря, принцеса Зорка. Тържеството ни ще се състои на 19.07.2024 г. в град Стара Загора, ресторант Империя от 5 часа. За вас и вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!